Сигурно е познато, нали? Всичко тръгва страхотно, има ентусиазъм, разговорите са интересни, може би дори сте излезли на няколко срещи и изведнъж пълна тишина. Днес ще се потопим в един от най-объркващите и, честно казано, болезнени феномени в съвременните запознанства – гоустингът. Това е онзи акт на изчезване, който ни оставя с куп въпроси и нула отговори. И нека сме наясно, гоустингът не е нещо ново. Но, да, днес е по-разпространен от всякога. А защо ли? Ами защото дигиталният свят, в който живеем, прави изчезването толкова лесно. Някак си има по-малко социални последствия, а анонимността е много по-голяма. А сега един въпрос, който може би ще ни накара да се позамислим. Случвало ли ви се да бъдете от страната на гоустнатия? Или пък, може би, вие сте били призракът? Хайде да бъдем честни. Това е толкова често срещано преживяване, че сигурно повечето от нас са били и от двете страни на барикадата в даден момент. Добре, ето и какъв е планът за днес. Първо ще направим една дисекция на болката, за да видим откъде точно идва. После ще надникнем в главата на призрака. След това ще видим как да си върнем контрола над ситуацията. И накрая ще говорим за това как да превърнем тази неприятна рана в мъдрост. Звучи като план, нали? И така, започваме с част първа – анатомия на болката. Нека да разглобим това преживяване парче по парче, за да разберем защо тишината понякога може да крещи по-силно от всяка дума. Това преживяване е като истинско емоционално влакче в увеселителен парк, само че без забавната част. Всичко започва с тревожност. Да не би да казах нещо не на място? Дали не сбърках? После идва обидата и разочарованието, когато виждаш, че съобщението така и не идва. Това прераства в чисто недоумение. Как е възможно просто да изчезнат? И накрая, разбира се, идва гнева. Гневът, че си оставен да висиш така, без никаква информация. И ето тук е ядрото на проблема. Мълчанието се превръща в едно криво огледало, в което започваме да виждаме собствената си неадекватност. Щом не заслужавам дори едно съобщение за край, значи нещо фундаментално не е наред с мен. Тази мисъл е като отрова за самочувствието и нанася реални щети. И знаете ли, това не е просто в главата ни. Има си и научна основа за тази болка. Оказва се, че социалното отхвърляне активира същите центрове в мозъка, които се задействат и при физическа болка. Но става дори по-лошо, защото ние добавяме и един цял пласт от негативни истории, които си разказваме, и така правим раната още по-дълбока. Всъщност, точно тази несигурност е в основата на цялата травма. Когато нямаме представа какво се е случило, мозъкът ни инстинктивно се опитва да запълни празнините. И познайте какво? Обикновено ги запълва с най-лошия възможен сценарий. Тази невъзможност да обработим случилото се емоционално просто ни държи в капан. Добре, а сега нека да сменим перспективата. Какво за Бога се случва в ума на призрака? Тук е много важно да подчертая, това, което следва, е опит за обяснение. В никакъв случай не е извинение за поведението. Най-общо казано има две основни мотивации. Първата е доста проста. Страх от конфликт. Човекът просто бяга от неудобството, от трудните разговори, от чуждите и собствените си емоции. Втората обаче е доста по-коварна. В този случай гоустингът е оръжие. Един пасивно-агресивен ход, с който се цели контрол и надмощие. Трябва да погледнем и по-голямата картина – системния ефект на модерните технологии. Приложенията за запознанства създават една особена среда. Хем анонимна, хем пренаситена. Когато можеш да си пишеш с десетки хора едновременно, става много по-лесно просто да игнорираш някого. Просто няма същите социални последствия, каквито би имало в една по-малка, по-свързана общност. И ако има само едно нещо, което да запомните от тази част, нека бъде това. Гостингът не е присъда за вашата стойност. То е диагноза за техния характер. Това поведение не казва абсолютно нищо за вас, но казва всичко за техната емоционална незрялост и липса на комуникационни умения. Стига толкова с анализите, време е за действие. В третата част ще се фокусираме върху това какъв е единственият отговор, който всъщност ви връща силата. И така въпросът е, изправен пред тази оглушителна тишина, какъв е печелившият ход? Ето я и стратегията, разделена на 3 лесни стъпки.
Първо, направете един единствен последен опит да получите истината. Изпратете съобщение, в което ясно казвате, че искате честност. Второ, направете го максимално безопасно за тях да отговорят. Обещайте, че няма да има драма, няма да има последствия. И трето, ако и това не проработи, правилото е абсолютно желязно. Никакъв контакт повече. Край. От този момент нататък топката е изцяло в тяхното поле. Всеки следващ опит от ваша страна вече не е проява на упоритост, а на неуважение към собственото ви достоинство. Вие сте направили всичко необходимо. И това е онази фундаментална промяна в мисленето, която трябва да се случи. Енергията ви е ограничен ресурс. Трябва да станете безмилостни в това, на кого я давате. Ако някой не я цени, той просто не заслужава вашето време. Точка. Няма значение дали е добър или лош човек, просто не е за вас. Така стигаме и до финалната част. Как да вземам тази неприятна, болезнена рана и да я превърнем в източник на мъдрост? Вместо да възприемате гоустинга като отхвърляне, опитайте се да го преформулирате. Всъщност, гоустингът е един много ясен сигнал, че този човек просто не е способен да има такава връзка, каквато вие искате и заслужавате. Това не е оценка за вас, а чисто и просто признание за неговите собствени ограничения. Помислете за това и последния начин. Може би това болезнено събитие всъщност ви е спестило една много по-дълга и много по-мъчителна връзка. Защото човек, който просто изчезва при първия признак на дискомфорт, не е човек, който може да изгради нещо стабилно и сигурно. И тук ще си позволя една брилянтна аналогия от мюзикъла «Хамилтън». След всяка такава рана, ние сме изправени пред избор. Дали да бъдем като Арън Бър, предпазливи, затворени, вечно живеещи в страх от нова болка и в съжаление за пропуснатото. Или да бъдем като Хамилтън, да се хвърляме отново и отново в живота, да рискуваме, да чувстваме, да живеем пълноценно, дори това да означава, че ще има още рани по път. Истинското израстване се крие точно в този деликатен баланс. Да, трябва да използваме мъдростта от болката, за да си сложим броня, но не трябва да позволяваме на тази броня да се превърне в клетка, която ни пречи да живеем истински. И така, нека да обобщим. Първо, не преследвайте призраци. Второ, не се превръщайте в призрак. И трето, което е може би най-важното, нека прекъснем този цикъл на емоционална небрежност, защото в крайна сметка вашият отговор определя вашият характер. И ще ви оставим с един последен въпрос за размисъл. Техният акт на изчезване разкрива нещо за техният характер, да. Но какво разкрива нашият отговор за нашият собствен характер? Защото точно там, в нашият отговор, се крие нашата сила, нашата зрялост и нашият път.